И здравейте хора, аз съм Майк от BG Games. Също така съм Black Devil в играта. И в момента седим на Clash Royale. Аз съм един от всички наши играчи. Това е плана ни, после ще говорим за него. Да, съм един от всички наши играчи. И мисля за тази игра, за този клип, по-точно извинете, да съберем всички краун и да отворим крал чест. Демек ми трябва само на победа 3. Но аз сигурно ще получа една загуба, на победа с една и така нататък. И да започваме да не се обяснявам повече. Много бавно зареждам. Много бавно мисля. Чакайте, какво говоря, аз не мога да мисля. Добре, това горе да остане добър пъш. Добре, това горе да стана много супер пъш. Добре, това вече е нови ми пъш. Да си знаете. Добре, това нямаше логика, къде? Ох, трябва да правя още нещо. Защото сега мисля, че ще го взема на 3 няма. Стане много кратък клипа. Очи ще ми пуснеш. Очи ще ми пуснеш, но аз имам Ice Wizard. Ха-ха-ха. Не. Това ще се отпуща. Ма не плува! С как плува да стреляш? Сега ще изчакаме малко еликсир. В другите видеа ще се покажат, в смисъл ще играят и другите. Аз съм един от тях, но има и още играчи. Да, в другите видеа ще играят и те. Ще има и други видеа с тях. Не само с мен, не съм само в този свят. Как ми за тауъра, бе? Как ми за тауъра? Питам, ще ми отваряш. Този уедър ще ти го спърси една Валкерия. Но това не знам с какво ще го прасуиш. Там е ти Nice Wizard. Занимават. Един Гоблин Барел. О, мисля, че взех много демидж там. Мисля, че там просто взех много демидж. Не, тук ще ме вземи той. Моля ти се, не ме взимай. Моля ти се, не ме взимай. Да. Разбира се. Разбира се. Разбира се. Разбира се, по тях. Така. Не. Не мина, че правим още так. Видеото няма да е кратко. Аз и знаех, че ще стане така. Минус 30 купи, чакай, бе. Къде тръгна? Вау. Good luck. Thanks. Благодаря. Сега
вече не знам. Сега вече не знам. Просто не мога да реша. Пусна. Арос тук. Арос. Бързо, Арос. Добре. Така, само ти ми остана. Разбира се, че ще умре. Сюзер, никога не го пускайте самичък, защото нищо не може да направи Тауър. Никога не го пускайте самичък. Не се учите от мен. Аз не мога. Другите, разбира се, са по-добри от мен. Това е един. Но той е четвърта арена. Все пак е по-добър от мен. Може да няма легендарки, но е по-добър от мен. Да. Същия пъш. Ще направиш това пъш, защото има блокери. И това имам. Но ти имаш това. Аз имам това. Което не ще направи нищо. Само повече да направи всичко по-зле. Чакай малко, Приятел, къде тръгна? Не, аз ще падна в арена 6. Просто не го взема сега. Да, вие само гледате как падам. В арените. Така... Тръсна ми само да падам. Аз не съм изтеглил играта за да падам, а за да печеля. Арос, бързо, Арос, моля ти се, Арос. Боже, нищо няма да направя. Поне краунчеса да си отворя. Така, занимайте се тук. Да ни пускам един принц и един най-сюзет и прави. Нищо няма да направиш тия. Не, абсолютно нищо. Какво? Какво? Ще правиш ли нещо? Не, много бавно. Много бавно ходиш до там. Good game. Арена 6. Ми разбира се. Вие тук само гледате как падна. Как паднах. Няма ще се вдигна. Почвам. Добре, почвам. Добре, това не ми попречи. Кой знае колко. Добре, това ми попречи кой знае колко. Това да. Да, много хубава техника. То мисля, че ме заостави. Thank you, bro. На коята камера си? Но ако не е така, коля на гроба ти. Принц. Аре, принце мой. Какво ще направиш ти? Нищо не можеш да направиш, бе. Два фаер спират, се убиват. Аз ще си го махна от дека. Сега какво да му пусна там? Един гоблин бъде. Да се радва. Тя е 11 визърт. Какво да ми пусне фаер?
Аз съм отида там. Така, пощето му е хубаво. Моето хубаво поще, който ме спряха. Ето, не трябваше така да става. Те ми кажа, че паш го взема на една крауна. И този път ние ще се застрелям. Ще се гръмна по бата на череп. Не, там не ходи на там, моля ти се, не ходи на там. То си ми затавара само с роките. Мерси, брат. Просто благодаря ти. Просто благодаря, че там се могат да взема. Да, ти ще ми пресна на скелета на армии. Ще се разплача, ще ми се оставиш. Другия път, другата година ще ми се оставиш. Мразата умри в гроба. Ние ще плюя на гроба винаги. Съм жив. Винаги ще плюя в гроба. Това го запомни от мен. Южото вече е 11 минути. Има гледа как съм мъча като свиня. Батерията? Не е батерия! Не бе! Мани се оттам пречиш! Стига бе! Какъв е този джигатайски късмет бе? Какъв е този джигатайски късмет? Плачещи, аз трябва да плача. Това ми само една корона. Няма, пак ще играе. Не си я взема, ще играе. Взимам короната, малко си играта, идвам от армчета и включвам с видео. Тъпия ти уизър, пътни да умре в нефа. Но го задят кравите. Да, а с кодата спра. Трябва в първа арена ще спадна, ама ще го бия. Ще си отворя краун чест. Или не, да грешката. Часа. 4:19. Времето лечи. Окей, бро. Окей, бро. Окей, бро. Мен пък ме биха. За пореден път се убеждавам, че винаги ме побеждават на тази игра. И за пореден път се убеждавам, че някой ден трябва да се изтъркам. Аз направо не знам какво да ти пусна вече. Вече народ. Да. Честито ми загуба. При това ударили един път. Загуба. Право не ми се мисля с живота ми, какво ще правя. Еми няма да отварям краун чест. Ще му обърка и без това нищо няма ми се падне. И така хора, да, това време е да свършва. Но първо ще ви покажа нашия ни клан, BG Clash Royale. Има място, влезете, ако се интересувате от клан. Да, лайк, subscribe. Харесайте това видео, абонирайте се, покажем и другите, разбира се, и чао.